Представете накратко дейността на асоциацията и нейната мисия. Асоциацията на българските фолклорни състави в чужбина до година ще навърши 10 години. Основахме я през 2016 година. Аз съм един от основателите и в момента съм текущия председател. Нейната мисия е основно да обединим българите в чужбина, които така или иначе са направили свои структури, имат своите сдружения в повечето европейски страни. Вече почти няма европейски голям град, в който да няма българска фолклорна група. Но някак си тази дейност оставаше скрита за българската държава. Докато българските училища успяха да извоюват своята асоциация, да покажат пред българските институции какво правят, някак си фолклорните групи останаха в сянка. И тъй като ние смятаме, че дейността на тези фолклорни групи е изключително важна за българина, който живее, емигранта, който живее в чужбина, решихме да основем тази асоциация и да представим на българските институции, на българското общество също дейността, която всички ние правим в Европа. Вече имаме колеги от Северна Америка, в които също сме в контакт. Така че нейната мисия е точно тази: да обединим диаспорите българските в чужбина и да ги покажем пред българските институции, да се опитаме да защитим техните интереси, права и най-вече да покажем това, което правим всички ние по места. И да покажем, че българите мислят за България, независимо в коя точка от света живеят. О, да, определено българите мислят за България и то, да речеме, всяка седмица има репетиции, но те не са чак толкова, репетиции, които са, разбира се, фолклора е обединителното звено, но те са срещи на българи помежду си. Те споделят своите проблеми, своите празници, празнуват кръщенета, сватби. Фолклорните групи са едни общества, които сплотяват и други българи около себе си. Ние сме ядрата на всеки български празник, било то официален или църковен, така че винаги в едно посолство или консулство има някои от нашите групи, която е там и е на 3 март, на 24 май. Правим различни събития по най-различни поводи. И може да се каже, че вие сте част от семейството на тези българи, тъй като са далече от родните си места и търсят тази общност на хората, за да се съберат и да споделят своите празници. Абсолютно. Това, което ти липсва, семейството, България, която я няма там, където живееш, по някакъв начин, в някаква малка част фолклорните състави и тези контакти с българи, които споделят същите интереси, запълва тази липса. Колко общности и държави обединяват днес организацията? В момента сме над 50 сдружения, които членуват към Асоциацията на българските фолклорни състави в чужбина, като хващаме над 20 страни европейски. А какви са основните предизвикателства, през които се изправят българските диаспори в света? Предизвикателствата, разбира се, винаги са финансовите предизвикателства, които не са само при нас, те са в целия свят и за всички други структури. Естествено, трудностите са да се достигне до местната община, да се намери зала, да се намери хореограф, което всъщност в нашия случай е доста трудно. Но повечето от нас сме се организирали, вече има групи, които съществуваме, както да речем група Нашенци, съществуваме вече 13 години, но има и групи като Лазерка в Берлин, те са над 30 години, съществуват в Мюнхен, така че всеки от нас е намерил по някакъв начин как да се справи с тези трудности. Това, което обаче ние искаме в момента да направим с тази асоциация, е да покажем нашето съществуване на българската държава. А как българите извън страната съхраняват традициите, езика и родолюбието като цяло? За това нещо голяма вина имаме и ние, фолклорните състави в чужбина, защото организираме празници, организираме сбирки, организираме кръжоци, организираме най-различни неща, които това куче обаче няма да ни... Няма нищо. Това е част от озвучаването. Да дам една крачка назад. Организираме най-различни празници по най-различни инициативи, които са свързани с българския фолклор, култура и традиции, като се опитваме да покажем най-вече на децата, защото
възрастните по някакъв начин сме пренесли част от бита, културата, традициите на България, но децата, които се раждат там, които всеки ден живеят в чуждоязична среда, за тях е изключително важно да има някой, който да им показва България, да показва културата, да им разказва за нашите традиции, защото те живеят, празнуват тамошния календар, чуват тамошната реч. И ако няма кой да им пусне, нали, аз винаги казвам примера с фолклорната музика, пускаш радиото, чуваш друга музика, не чуваш българската. Тоест, ако ги няма тези неделни или вторнични срещи, в които отиваш в клуба по танци и там някой ти разказва за шевицата, за традициите, за носията, защо, за братка, как се слага престилката, какво е било нейното значение, няма къде да го чуе това нещо. Много рядко всеки в забързаното ежедневие вкъщи ще им намери време да разкаже на детето си хилядите задачи, които има, да му разкаже и тези неща. И затова смятам, че е изключително важно нашето съществуване. Разбира се, българските училища имат своето място, те нали, работят в посока езика и така нататък, но в околните групи се запазва самата традиция, самата същност на българина се показва на децата. Да, и го връщаме към корените, защото не е тайна, че живеейки в чужбина, те леко по леко се отдръпват от корена. Много важно е чрез подобни събития да се покаже, че никой не трябва да забравя откъде е тръгнал. Никой не трябва да забравя за корените, които го свързват с България, защото иначе се превръщат като дърво без корен. Дърво без корен, точно така. Така че наистина много е важно да запазим тази връзка и най-вече за младото поколение, защото пак казвам, по-възрастните, по-големите сме пренесли някакъв спомен, носим със себе си, имаме своето детство, което е минало в България, но за тези деца, които се раждат там, е изключително важно да ги има тези групи, да ги има тези събития. И родителите са градивната сила, която ще ги въведе в този самобитен български фолклор, към традициите, обичаите, да покажат, че ние сме народ с дълбока история и дълбока душевност. Точно така. Основната роля е на родителите, но пак казвам. Успявате ли да си сътрудничите с Асоциацията на българските училища? Да, успяваме тази година, успяхме да обединим тяхната национална конференция и нашия първи фолклорен фестивал, който направихме тук в Велико Търново. Това беше едно голямо събитие за нашата асоциация, защото успяхме да направим един фестивал, в който фолклорни групи от чужбина дойдоха да танцуват на българска земя и беше много затрогващо. Наистина за всички групи казаха, много трудно се играе на българска земя, защото отговорността е по-голяма, защото тук си пред майка България танцуваш, така казаха повечето хора, които се включиха, но успяхме да обединим двете събития и имаше един такъв голям форум изобщо на българските общности от чужбина в Велико Търново и това беше една голяма стъпка в тази посока, така че се опитваме да си партнираме и с тях. Запазвам си правото екипа при следващото събитие да присъства и да отрази цялото това събитие. Много ще се радваме, да. До година живи и здрави на второто издание, със сигурност ще ви поканим. Да, защото по принцип, връщайки се в България, като че ли енергията тук е по-различна. Ето защо и те, започвайки да танцуват на българска земя, като че ли усещат тази силна енергия, която блика от недрата на България. Точно така. За връщане към извора, да почерпиш енергия от България, от нейния фолклор, да играеш на българска земя, беше неописуемо. Това беше юли месец, от 23 до 26. Страхотни жеги, 45 градуса, обаче всички бяха там и танцуваха се едно, че нищо странно не се случва. От гледна точка на метеорологични условия беше толкова зареждащо и всички са сълзи на очи разплакани, защото това е прекрасно. Това е показател, че наистина, живеейки където и да си, в която точка на света, България е вътре в сърцето ти и ти я носиш в себе си, когато се докоснеш до този самобитен фолклор, традициите, обичаите, когато се върнеш в бащината къща, усещането е различно. Абсолютно. Аз така има това клише, нали, когато казват, че осъзнаваш какво си имал, когато го загубиш. Нещо много сходно се случва, когато човек емигрира в чужбина
И тогава усещаш, че има една такава празнина, която няма какво друго да я запълни. Нали? Не става дума за материални нали, облаги, неща. Всеки си е намерил начин да се устрои, обаче просто една част от теб остава тук в България. И това нещо няма как да си го върнеш. И то ти става страшно важно. Мисля, че българите, които са в България, не могат да го осмислят все още, защото те са тук, чуват музиката, говорят на българската си реч, успяват да се изкажат, нали, на български. Но когато си там, когато трябва да изразяваш себе си чрез друг език, когато трябва да спазваш други правила, да следваш други празници, просто нещо в теб се отключва и усещаш една огромна празнина. Да. А представите ли си каква ще бъде празнината в нашите внуци, примерно, които са родени на чужда земя, далече израснали от тази близост на баби и дядовци, която неизменно ни свързва с нашето детство. Тогава, когато ние сме били деца, нашите баби и дядовци са били до нас и цялата тази обич и топлина сме я усещали. А сега тези деца, като че ли в тях остава тази празнина. Да, има, за съжаление, много тъжни случаи, в които, да речем, внуци не могат да говорят на български с баба си и дядо си, което за мен е лично много, много голям проблем. И така, надявам се, че все по-малко български семейства ще го допускат, защото връзката, която има между децата и техните баба и дядо е нещо, което е важно за всеки един човек и трябва да я има тази връзка, да се изгради. Така че да, трябва да се поддържа. Да, а сега сме свидетели по принцип почти всяко второ семейство, децата са ни в чужбина и това го изпитваме на собствен гръб. Да, аз затова смятам, че българската държава трябва много сериозно да го анализира този проблем и макар, че всички казват, нали, българите в чужбина са ни приоритет, обаче аз не виждам много приоритетно действие в тази посока, а то е изключително важно. Има по някаква статистика над 2 милиона българи, т.е. при една 5 или 6 милиона на България, 2 милиона да са в чужбина, значи ти имаш една трета от населението ти, което живее работоспособно и в активна дейност. Тоест, ти като българска държава трябва да имаш своите политики, трябва да имаш много активна дейност в тази посока и да се опиташ да скъсяваш дистанцията с тези хора, защото това е страшно много хора, които и никога да не се къса тази връзка, защото когато се скъса връзката, тя изстудява, тя като че ли не можеш вече да я върнеш обратно в изхода. А според вас, какво най-силно ги свързва с България, независимо колко далече са те? Българите в чужбина са намерили начин да бъдат в общности, което е точно обратното на това, което всички казваме. Българите в чужбина не си помагат. Не е вярно. Българите в чужбина си помагат. Всички общности са много задружни. Намерили се своя начин пак казвам, да пренесат своята малка България с българските магазини, с българските фолклорни състави, с българските училища. Общностите ги има и те се поддържат. Така че намерили се своя начин, въпреки че държавата не е изградила такива структури, защото сега посолствата, консулствата, те имат изключително административна функция. Те няма как да имат такава дейност, чак толкова за запазване на традиции, фолклор. Разбира се, организират събития, но те са по няколко на година, няма как те да бъдат движещия обединителен елемент, докато тези фолклорни състави, тези издружения, които са направени от българи, те са нещото, което държи общностите заедно. А имате ли примери за инициативи или събития, които показват силата на българската общност по света като цяло? Едно от най-големите събития на член на нашата асоциация е този събор на Мегдана на другата България, в който той празнува 10-тия си юбилей. На него се събираме над 110 групи от фолклорни състави в чужбина. Това означава, представете си, по 30 човека, 20 човека състав, значи само 2000 души облечени в носии. Като всяка група пътува със своите придружители, съпруг-съпруга, т.е. ние сме една огромна маса от хора, които всяка година пътува на различен европейски площад. Тази година ще бъдем в Мюнхен. И това е нещо грандиозно и е показателно, защото това не е събор, който е финансиран по някакъв начин от проект или от българската държава. То е финансиран от ентусиазма на хиляди българи, които живеят в чужбина.
Нали, може да си представите, ако това трябва да го организира българската държава, какъв огромен финансов ресурс ще означава да пренесе всички тези хора всяка година на различно място, да наемеш сцена, да организираш 3-дневен фолклорен маратон, в който те се изявяват на сцена. Ние имаме от сутрин от 9 до 7-8 вечерта. Това е постоянно фолклорно събитие, което се показва на, да речем, общността в Мюнхен, на общността в Лион, в Франция. Това е страхотна реклама за българската държава. Ако трябва България да го финансира, ще струва страшно огромен финансов ресурс. А той се случва просто защото ние сме решили, че искаме да го направим за България и го правим всяка година вече 10 години. Така че това мисля, че показателен пример. Това е показател, че българският дух е жив, че където и да отидеш по света, вътре в себе си носиш тази българска нишка, този корен, който ни свързва дълбоко с предците и наистина, когато сме обединени и сме заедно, независимо в коя точка на света сме, ще покажем има ни и ще продължим да ни има, защото сме велика нация. Точно така. Всеки от нас е убеден, че България е най-прекрасната страна на света и я показва с гордост. Да речем, ние в Милано на всеки 24 май правим едно шествие с кирилицата, 2-метрови букви, които носим по площадите в Милано и я показваме. Облечени сме в носи и показваме кирилицата на италианските граждани, които винаги са изумени, питат на тази руската ли е, каква е, нали, винаги обясняваш, разказваш. Това е българската азбука, това е България, не сме с руски носи, а сме с български. И ето това е нашата гордост и ние я показваме на всички. Да покажем, че сме велик народ, който не се предава, независимо пред какви трудности сме изправени. А как можем ние, медиите, творци, организации и личности в България да подкрепим вашата мисия? Ами, с такива интервюта, с такива репортажи, защото точно това е мисията на нашата асоциация, да показваме какво правят тези българи в чужбина, защото аз пак казвам, те са намерили своя начин да оцеляват. Всяка група е намерила финансиране, намерила е зала, намерила е начин да се самоиздържа в чужбина. Въпросът е, че ние просто искаме това нещо да не остане скрито за българската държава, защото смятаме, че е много важно. Трябва институциите да знаят какви неща се случват в чужбина и колко полезни са те за България, какви посланици на българската култура всъщност сме фолклорните групи, защото, пак казвам, няма празник в едно консулство или да не говорим пък за хилядите други инициативи, които самите общности, да речем община Милано, организира празник на културите, в което винаги има български щанд, на който показваме нашето знаме, нашите традиционни храни, показваме носиите. Т.е. това е културен обмен, който също е изключително важен и така се чува за България. И то това е безвъзмездно, защото ние сме там на място и го правим. Не е нужно някой да праща делегация, да изпраща специално по повода група, защото там вече има представители, български представители, които са на място и могат да помогнат. От 2008 година развиваме първата позитивна медия в България, Балканите.нет. Използвам възможността да предложа, че сме отворени във всеки един момент да ни пускате информация от която и точка на света да бъде. Ние да отразяваме всяко едно събитие и заедно да си сътрудничим, за да можем наистина да популяризираме това безценно богатство, което сте сътворили организацията. Аз използвам случая веднага да ви поканя на нашата среща, която ще бъде на 7, 8 и 9 ноември в София. Още един форум, който нашата асоциация организира. На среща на ръководителите на фолклорни състави от чужбина. Заповядайте, ще ви бъде много интересно, ще се запознаете с много групи и техните ръководители. Тогава може също да зададете тези въпроси, какви проблеми имат, какви постижения имат, защото много от тях празнуват годишнини, рожденини от фолклорни фестивали, спечелени и така нататък, така че ще чуете много интересни истории. Това ще бъде чудесно. Това, което много скоро ни предстои да направим, е подкаст за съхраняване на природното културно-историческо богатство на България. Разбрах, че предстои семинар, на който, ако имаме възможност, можем да направим първия подкаст за българите в чужбина като цяло. Заповядайте! Възможно ли е съвместно да реализираме проекти за популяризиране на българската култура, традиции
в диаспорите? Мисля, че може да се помисли в тази посока. Със сигурност имаме какво да си кажем и да покажем. И българите, които творим в чужбина, със сигурност е хубаво да изградим и връзки с групите, които в България творят. Точно това и нашия семинар има такава цел, да има обмен. Да, затова сме поканили хореографи от България, които да има обмяна на опит, да има тази връзка да не се къса, за да може българите, които са в чужбина, също да имат досег до народното творчество, което и в момента се развива в България. Ще бъда много щастлива, защото това е, може би, вчера на събора, в който имахме възможността да се срещнем в Сапарева баня, и то на вашия рожден ден. Изключително съм щастлива за тази възможност да се запозная с вас, защото години наред търсим именно връзка с българските диаспори, работиме за тази кауза и смятам, че няма случайни срещи. Да, убедена съм. Какви са вашите мечти и визии за бъдещето на българските общности по света? Аз силно се надявам, но всъщност съм и доста убедена предвид това, което се случва последните години, че ние ще останем все толкова задружни, ще останем все такава голяма сила помежду си, че ще носим името на България със същата гордост, с която и до момента ще го показваме на останалите европейски страни, че нашата асоциация ще успее да покаже това, което българите в чужбина правят и ще стигне до институциите, които наистина трябва да разберат, че има българи, които всеки ден работят за България, които всеки ден отделят от ежедневието си, от времето, което биха отделили за децата си, но те го отделят в името на тази кауза, да покажем българската култура, да я предадем на децата си. Така че изключително голяма мисия сме си поставили за цел. Какво е вашето лично послание към всички българи зад граница, тези, които пазят България в сърцата си, независимо където живеят? Да имат силата, да имат куража да продължават да правят това, което правят, да не се отказват пред трудностите, защото, разбира се, понякога дотежава, понякога си казваш, има ли смисъл? Да, смисъл има, определено. Всяко едно запазено българско дете, което сме успели да запалим с огъня на българския фолклор. Предали сме му традицията, разказали сме му за България. То прояви интерес да дойде да я види, да я опознае, а не да казва, аз съм имала случаи, мамо, тази твоята, вашата България, нали, тази вашата България, да я почувства като своя, а не като България на мама и на татко. Тогава има смисъл. Благодаря за този разговор. Вярвам, че заедно обединени от любовта към България можем да направим така, че връзката между родина и българите по света да стане още по-силна. И сега нека да завършим разговора с подадена ръка. И нека да си подадем ръка и да знаем, че от тук нататък бихме могли наистина да помогнем българите в чужбина да знаят, че ние сме значим български народ с богата душевност и с огромни дълбоки корени. И никога да не забравят за България, да бъдат горди за това, че сме българи. И така, се надявам да си сътрудничим. Благодаря за поканата, ще си помагам.